Близо 1000 кандидат-студенти се явиха на редовните приемни изпити по биология и химия във Варненския медицински университет за специалностите медицина, дентална медицина, фармация и военен лекар. Една значителна част от кандидатите да започнат наесен образованието си в университета са останали доволни от оценките си на предварителните изпити и не дойдоха на тези. Тестовите комбинации бяха изтеглени в първа аудитория. Традиционно, както знаете и от предварителните ни изпити, изпитната комбинация генерираме пред вас в самия изпитен ден, тук в първа аудитория, и тази процедура се наблюдава от останалите изпитни зали. По този начин вие сте спокойни и гарантираме максимална прозрачност, за да няма никакви възможности за предварително изтичане на информация. Наблюдавате генерирането на комбинацията чрез специализиран софтуер и всяка една комбинация е уникална. Тестовите въпроси на изпитите бяха от сборниците, издадени от Медицински университет Варна, въз основа на изучаваното по двата предмета в 8, 9, 10, 11 и 12 клас. По биология кандидат студентите имаха 81 въпроса от 5 различни типа, а по химия логическа задача и 22 тестови въпроса. Пожелаваме ви успех, тръгна ви днес по вода и вярваме, че всичко ще е наред с вас. Чакаме повечето от вас на 16 септември за откриване на учебната година в Медицинския университет Варна. Успех на всички! Кандидатите имаха 4 часа да покажат знанията си по биология и химия. Кандидатствам обща медицина, надявам се да ме приемат по първо желание, но няма да остана разочарована и следователно дентална или фармация. Справих се добре, този път по-добре биологията, предния път беше по-добре химията, но като цяло мисля, че резултата ще е много добър. Изпита беше приемлив, но аз искам да вляза в специалност медицина и се надявам резултатите им да са достатъчни. Какво означава приемлив? Приемлив, защото аз смятам, че задачите бяха лесни, но от, може би, напрежението някои неща избягаха точно когато не трябваше. Кандидатствам медицина. Втора година кандидатствам. Но да кажем, че имах доста заета година и някак днес по химия се падна всичко, което не очаквах да се падне. Но се надявам, че все пак съм написала всичко правилно, което знам, и се надявам да успея тази година. Първото ми желание е дентална медицина. Варна е много хубав град, просто на мен е малко по-далеч, но ако ме приемат тук, разбира се, ще дойда да уча. Предполагам, че съм се справила добре, тъй като днес наположих доста усилия през миналите години, пък вече каквото стане. Биологията ми беше много по-уверена, отколкото химията, но ни показаха и как се генерират изпитите и беше наистина и интересно, и бяха подбрани добри материали. Кандидатствам за медицина и според мен беше лесно, поне за мен, и се надявам да се видим през септември. Кандидатствам за медицина. Мисля, че се справи добре. За мен беше лесен. Нищо ли не те затрудни? Имаше задачи, които ме затрудниха. То ясно, всеки се затруднява в някъде. Като първо желание ми е фармация, като второ медицина. За изпита съм със смесени чувства. Защо? Малко притеснението си изиграе ролята при мен поне. От малка съм смещала да уча във Варна, града ми харесва и фармация като реализиране в България има доста добра насока. Имам приятели, познати, които са завършили тук и сега са на добри позиции, нали, в обществото. Затова искам тук да уча. Аз съм от Силистра, близко ми е до вкъщи. Ще ми е хубаво да мога да се прибирам събота и неделя при мама и при тати. Варна е много хубав град. Първо, че е до морето. Аз като човек, който е отраснал до река, искам пак да съм близо до нещо подобно. Знам, че тук медицинското образование е едно от най-качествените в България. Затова, защото искам да стана добър специалист. Харесва ми самата база, но най-вече начина на обучение. Разглеждала съм и програмите и всичко. Аз от много малък искам да следвам медицина, защото 4 годишен. И съм видял, нали, чул съм по-скоро добри неща за този университет, а пък днес видях на клипа, който пуснаха преди да почне изпита, с всичките технологии, които са, не да са пуснали, но
използват се тук, нали, които не съм чувал да ги има някъде другаде. И извинявам се, но ми е много мерак да ги пробвам също. Всичко е много хубаво, ще се радвам да ме приемат тук. Знам, че това е един от най-добрите медицински университети в страната, да не кажа най-добрия. И смятам, че дава много възможности. Това, което аз знам, е, че базата е много добра и че образованието е на много високо ниво, космическо, както казват моите минали съученици от гимназията, в която бях. Който питах, ми препоръчваше да дойда тук, не в университета в София. И затова предпочетох да се доверя на приятелите си. Кандидат-студентите, които са се явили и на предварителните и на редовните изпити, участват в класирането с по-високата си оценка –